14 декември. Пътеки. Надеждата осветлява пътя ми. В определени моменти от моето вътрешно израстване стигам до кръстопът. Появяват се повече от един път, по който трябва да избирам да вървя. Надеждата осветлява, а интуицията решава. Един от великите изводи, до които се достига по време на тази нова духовна програма е, че най-правилният път е винаги най-дълги. Пътеките, по които преминах, за да подхраня своите нетърпение и импулсивност, винаги пораждаха болка и забавяне по време на моето пътуване. Сега внимавам по пътеките,